Малко газ! Защото така. Не, тя казва там. Защо гълък му се качи до... Така не може да това не е по-широко от теб. По-широко. По-късно. А по-късно е. Твой се събрах една. Това после се върнеш. Но ти какво чул тук? Другия път. Поръчата, да, поръчата и то се излиза. Като се заварва и чака да види. Това се качи и така, нали? Където е Паджеро по 10 метра. Ицо, свали навигатора! Тежи! Тежи навигатора! Върни назад! И шансове на Паджеро. Йори бе. Не съвсем. Надава една газ и в един момент... А тук направо какво? Къде направо? Много са големи праговете, аз това гледам. Никой не е провал, ами това трева, бе, ти получиш. Пробвай. Аз съм провал. Защото и там е излизано, виж, и там има път някой. Да бе, излизано тук. Лично аз ето тук стигнах. Надавах газ. Трябва да се силим нещо да им какво ще стане, ама... На сняг съм много зле, моята гуми просто буксуват. По-века е ни силва стони, бата тук напреко се качвам директно. Ама на Ицо е кофта сега, защото ни напред, ни назад. Ще си слезе назад, да? Трябва с десен да се качи горе да мога обърне. Абе, къде че обръщат там, нещо колко неприятно обръщат? Приборчета тук и да се засили. Абе, Ица, нека да надясно, не моля да цепиш. Той няма станция. Това ще изчиста. Дай назад! Ще го лъзна. Назад ще го пусне тук долу, некъде тук ще го внимателно и после с газ напред ще излезе. Добре, ако таковата, а не, тъпо е изкараме първо и след това. Да хора да го прекарам на тапка, но не съм го минавал. Хора може да слезе. Абе, може бе, дава назад и ще слезе. Да, ама е тук... Каналата е криво, ама виж е точно където започва бялото, там може да завърти надясно. Добре, да, не моля да извади една лебедка да пробва изтегне нагоре. Няма ли бед? Няма. Няма? Има, ама е щупена и не се оправи. Ицо!
това климата. Това е такова. Терен си тям не верам да му беха някакви трактори. Обаче идва някъде от там, ви кара два ваира на там. Пловната хижа, отпреди да изкипа чая. Да, малко бяхте на джипия. Очаква. Очи прегре. Да го приберем това коланче. Ами дай да излъкваме джиповете един по един. Айде, добре. И ако трябва отгоре да го дръпнем нещо. Добре, чакай, нека си да слезем тук. Ще си баво майка. Аз тук как ще завъртя? Къде да завъртиш? Нали по реката трябва да карам? Да, ама ти по принцип може да скочиш ето тук насам, тук не е посок. Разбираш? Само номера да слеш един. Слизам ти ще взема, то няма проблем с По слизането. принцип оттам можем страничен на кон с дупка и че се хлъзнеш. Не бе, там тук нямам проблем с слизането. Що смятате, че... Ще превъртиш ето назад. Аз съм дълъг, няма проблем. Само им пребери очилата, че са на това лъче. Он е камък само, може ли аз ще си го размеря. Ицо, чакай да охлади малко и пусни назад, ако искаш да по реката. Не те чувам! А? Много камъни има. Назад е така, ако я дадеш, да има място малко да засили.